Добър вечер на всички. Тази вечер нямаме микрофон, затова да ви помоля за няколко минути внимание. Ами, брат, е традиционен зиме на вечер. Салон, новото е, че тази година фирма Алфабет. Само да добавя за него от бившата комисия за култура към много колеги, които сме посещавали, може да потвърди, че той е бил винаги добро намерен към гилдията. Искам и Ростислава Тодорова така да каже нещо, защото и тя буквално в последния момент и тя е помоли да се включи. И господин Веков. Искам да поканя много господин Веков да се присъедини към нас. Скромна дружина на откриващите. Няма да правим официално откриване, както видяхте, че Сашо тръгна по доста неформален и приятелски начин. Аз само ще добавя, че традиционната зимна изложба, традиционният зимен салон, с който закриваме творческия сезон на Дружеството на шуменските художници, отново запазва традиционния си формат. Имаме 43 участници с 74 творби, което е повече от чудесно. Имаше проблем даже с пространството, че не достигна малко пространството, за да изложим всички творби с достатъчно количество въздух, както се казва на професионален жаргон. Много се радвам, че тази година имаме добро представителство не само на живописта. Графиката сякаш е малко по-малко, но скулптурата сякаш се възражда в Шумен, което е много добро. Качеството на творбите е очевидно. Както Сашо леко притеснено каза, имаме ново стая година и тази ново ще бъде под формата на награди и на номинации, които ще чуете след малко и които ще връчим с помощта на господин Вейков. Тези награди и номинации са поощрения за хората, които са работили активно през годината и които са се представили най-добре на тази изложба. Не би трябвало да има обидени. Другата година живот и здраве ще има още изложби дружеството. Разбира се, надяваме се, че ще има и още награди. Така че предварително само ще кажа на печелившите предварително честито, ще им пляскаме и ще им се радваме много. А на тези, които не са между печелившите, другата година имаме стимул да работим повече. Така че сега искам да... За мен ще бъде чест да асистирам на наш много добър приятел на Дружеството на художниците и наистина главно действащо лице в осигуряването на тези награди. И само ще повторя това, което Александър Лучков вече каза. Благодарим от сърце, от името на всички художници, на Дружеството на шуменските художници, на представителството на СВХ. Благодарим изключително много на господин Фекретин Джей персонално, лично, за неговата грижа, за неговото меценатство, за отношението и уважението, което не знам, дали има много хора на този свят, които показват това, което той показва към нас. Благодарим от сърце. И сега за мен ще бъде чест да асистирам на господин Бенков. Ето те, да.
Ами, благодаря първо за това, че го казвате тази чест да наградим художниците в края на един силен сезон за както групата, така и представителството. Самия факт, че три дни тук ще събираме всяка вечер с нощи на Валю Кулев, утре на Диан, така че наистина силен сезон и е хубаво, че има възможност и пък да бъде оценен този сезон с някакви награди. Както каза Рости, до година тези, които не са спечелени, пък ще направим всичко възможност да удвоим наградния фонд, така че има по-голям стимул за това. Ето, чудесно. Аз съм сигурен, че господин Дже няма да има нищо против. От негово име да ви поздравя, да ви благодаря за така съпричастността към това да правите живота, културния живот в Шумен далеч по-интересен, хубав, цветен. Така че да ви пожелая силна година следващата през 2020 с много творби, с много изложби, с много продажби, защото те са важни, купките и да можем, най-важното да сме здрави, за да можем да го реализираме. Желая ви здраве през 2020 на вас, на вашите семейства, весело прекарване на празниците и повече търпение, със сигурност ще дадат още по-добри дни за хората на изкуството, на духа, защото Шумен е такъв град, който го заслужава наистина. Да си честитиме предварително празниците и сега да видим малкото Оскари представа, нали? Точно. С номинации, които да печели от цялата работа. Само да обясня какво ще чуете след малко. В три категории са разпределени наградите. Има по две номинации и по една награда, която е подкрепена и с дарителството в тези малки клипове. Това е списъка, съжалявам.